Здравейте, приятели! Добре дошли отново в моя канал. Аз съм Милко и се радвам, че отново сме с вас сряда. Нямаше видео, защото ме мърже си. И имах пак работа с домашни. Забраняваме. Ще играем на новата игра, която ще я продължим. Ще направим поредица на нея. В тази поредица на тази игра най-много ще има към 10 епизода. Тези 10 епизода ще ги снимам, като във всеки един епизод ще намирам именно по два героя от играта. За сега я играем стандартно и трябва да си изберем 3 героя. Брус, нали на английски пише. То, да знаете, не се казва Брук, а Брус. Толд. Бук агресивен. Никс балансиран. Баланкет. Балансиран. Избираме си Никс. В този епизод, приятели, който е първият епизод, първо ще направим следното. Ще отключим в този епизод съндъче. Така. Чакай сте. Готово. Плеер 2876. Не. Знаете ли как ще се казваме в играта? В играта ще се казваме... Пишете в коментарите някакво име, да го сменя после. Но за сега ще се казвам... Не. За сега ще се казвам Хакер. Или пък не. Просто Юко. Напишете в коментарите име за геройчето ни в играта. Плеер 4 кила. Така. Сега, просто ако чувате звуци от семейството ми, фамилията ми, игнорирайте ги, защото, да, семейство. Значи, за сега стоп, приятели. Приятели, умрях в началото. Може ли да съм толкова слаб? Направих само кратка пауза да видим от приятелите ми сигурно някой ме вика отвънка. Трябва да изчакам 5 секунди, за да ми се изхвърля. Може да си апгрейднем това. Upgrades 15 плюс, да то е 60 плюс. Така. В смисъл 15 по 5. Да. 15 по 5 е 75, а по 4 60. Тези вече червени ли са, бе? Ако знаете, това е именно най-силният материал в играта, това розовото, което ни прави именно защита. И може да се защитаваме каквото и да е. О, и аз се защитавам. Както видяхте, го убих. Сега да гледам.
Тези сините също са силни, но не по от розовите. Защото розовите, в смисъл, са... Опа. Така. Вземи. Сега, така. Така. Много да трябва с готос. Аз съм най-добрия, бе. За тези, които те знаят, умрях, защото ще да проверя кой е музика. Никой не ме викаше, причул ми се. Yes, не ми взеха. Кръвното ми! Така. Yes! 6 кила, аз сектира, бе. За тези, които не знаят, аз съм огромен фен на Джак Спаръл. И на динозаврите. Мисля да направят една такава и поредица след тази. Значи, ще направим... Ето какво правим. Поредица за пирати. Ще оцеляваме на острови, да се бием с кораби, какво ли не. Но не само това. Още един нов герой. Добре ли си? Не съм спомнял никога не се казва. Това видео ще свърши след като спечеля още един герой. Аре бе! Оста! Приятели, играта се почва от начало. Не точно от начало. Просто не можах, нали, да отворим това. Докато го отворим. Така. Викайте ми капитан Джак Спаръл, много моля. В каналът, между другото, ще снимам един филм. За сигурност трябва да го гледате. Не се съжалявам. Защото другите сега ще се полева от песните. Аз не съм най-слабия. Стига, бе! Пуска, бе, това. Държа, аз съм 1300 живота в игра. Ето, приятели. Продължаваме се. Така. Просто стига. Стига, какво забива? Айде, батъл. О, не!
трябва да изтеглим по прогрес. Приятели, ще ме изчакате ли за мъничко, защото тази игра започва да ме изнери. Здравейте, приятели! Изтеглих вече прогрес, но когато започваме играта, не забравяйте да се абонирате, разбира се, с камбанката и да оставите по един лайк. Ще направя втори епизод, ако това видео... ако каналът направи 10 абоната и това видео направи 125 лайка, правим втория епизод на играта. Разбира се. Merci. Да, добре. Мисля, че вече може. Ами не. Приятели, чакайте втори епизод на тази игра, защото в момента е невъзможно да направим битката. Да, добре. Нека видеото да направи 125 лайка, да съберем 10 абоната в канала и правим втори епизод на тази игра. Много ми е приятно с вас, когато снимам. Няма по-хубаво занимание от това. Но моля ви, праскайте лайка. И да, това беше всичко от мен. До скоро, очаквайте втори епизод, докато направим 125 лайка и 10 абоната. Довиждане!